Здравейте, аз съм Благовест Белев от BlockchainBG и днес продължаваме темата с криптовалутите и тяхното развитие. На гости ми е Георги Манолов. Здрасти, Жоро. Здрасти. Ти правиш супер много интересни неща в сферата. Записал си международен подкаст, издаваш книга в момента за биткоин, работиш в най-голямата българска компания в сферата, Nexo. Представи си малко с твои думи, да разберат повече хората за тебе. Ами, да се представя винаги не е лесно, но в общи линии моята история накратко е, че след като завърших в американския, в Благоевград, вече 2014 година, доста време мина, първо се занимавах почти 4 години с инвестиции в компании на много ранен етап, те наречените, нали, early stage startups, на pre-seed ниво. Опитахме се на времето да създадем един клуб за бизнес ангели, които да инвестират в високо рискови инвестиции, със съответно, нали, търсейки много високи възвръщаемости. И търсихме всъщност не просто, как да кажа, стандартните компании или стартъпи, защото стартъп е някаква дума, която е супер изтъркана в днешно време, а търсихме действително компании, които могат да станат, нали, така наречените еднорози, т.е. компании, които могат да имат оценка от 1 милиард долара. И това го правих някъде от 2014 до 2017 година, а по-скоро неуспешно, нали, даже силно неуспешно, погледнато така назад във времето. И 2017 година бях на една презентация в началото на годината, където едно час говорих за инвестиции в стартъпи, а пък един твой неколкократен гост, Никола Евтимов, правеше презентация тогава за биткоин или етериум, нещо от сорта беше. И тогава на мен ми хвана много интерес, нали, какво се случва, защото аз започнах да се питам, абе, ние ги гоним, търсим някакви юникорни, нали, които обикновено ангелите или фондовете се изтрепват един друг да има достъп до тях. А пък всъщност, нали, имаш биткоин, имаш етериум, които са някакви неща, които всеки има достъп до тях и които колкото повече, нали, слушах презентацията на Никола на времето и колкото повече навлезнах и започнах да чета, осъзнах, че всъщност те могат да имат много по-голям потенциал тези две неща и изобщо цялата екосистема развиваща се около тях от всяки други такива единични бетове, залози, нали, които човек може да направи на технологични стартъпи, още повече, нали, в нашия регион на света. И така, постепенно ми стана много интересно, нали, очевидно бях привлечен като сигурно супер много хора в пространството от рязко движещата цена тогава на Ethereum в началото на 2017-та. И започнах да следя, започнах да чета, започнах да се интересувам защо тези неща имат стойност, нали, защото едно от нещата от инвестициите в стартъпи, нали, все пак имайки някакво икономическо образование, чел книгата на Бенджамин Грам, нали, The Intelligent Investor, и нали, исках да се убедя, че то не е просто спекулация, нали, отива нагоре-надолу, че има някакъв фундамент за това нещо, особено ако аз инвестирам някакви лични средства. И колкото повече влизах навътре, то, нали, толкова по-интересно ставаше и толкова повече осъзнавах, че това, макар да си има спекулацията като част от естеството на биткоин, етериум и на всяка криптовалута, всъщност има много солиден фундамент, ама свръх солиден фундамент, по-солиден фундамент, който мога да намериш в, нали, дори в специално за биткоин, нали, дори в традиционен тип компания или много активи. И беше супер интересно. Аз си спомням, то беше супер вълнуващо. Нали? Всеки, който е бил 2017 тогава в балона, се чуваше какво се случва. Нали? Как може да продължава това толкова нагоре, да върви всичко, да избухват някакви компании, някакви криптовалути. Всеки се чувства гений, защото прави пари и така, нали, с щракане на пръсти. И аз лично не очаквах, нали, че ще стигне някакъв обрат. Единственото, което почна да ме притеснява тогава на времето, спомняме, че Никола ме много се беше притеснил, нали? Той излезна тогава от пазара заради тетър притесненията.
нали, че те целият пазар го бутат нагоре. И аз тогава и аз излезнах от биткоин, нали, за мое нещастие влезнах в Ethereum, което беше добро решение за две седмици, три седмици напред и беше много лошо решение, нали, за няколко месеца напред. Но от цялата тая, нали, от цялата този водовъртеж, който се случи там една година, аз излезнах, макар не особено напред, да не кажа на същото място от към инвестиции, излезнах със знанието, че и с убеждението, че тая индустрия ще върви само нагоре. И въпреки, нали, спада в цените и това, че всички спря да им пука. Това за мен беше много странно, между другото, защото супер много хора около мен тогава, нали, си купиха Ethereum, купиха си биткоин, скачаха в някакви шиткоини. И после изведнъж 2018 всичко замря. И все едно, не знам, хората някакси не разбраха или не бяха инвестирали време, или не знам, но за мен лично никога не е имало съмнение, че те неща ще продължат да върват нагоре. И аз продължах се интересувам и си реших, нали, че аз искам да се развивам в тази индустрия, защото тя индустрията ще върви само нагоре. Не бях убеден точно как, но имах такова усещане. И така, четях си, следях си, после изгледна възможността, нали, в Nexo, които тръгнаха много бързо и много силно в България. И реално аз се включих в началото на фирмата, нали, когато почна оперативно да се случват вече нещата след ICO-то, след прави токен сейла. И изобщо не съжалявам. От тогава насам индустрията толкова много се разраснала, толкова много нови неща се изградиха като технологии, като ноу-хау, като инфраструктура, че съм супер развълнуван за това, което предстои до края на тази 2021 и нататък. Супер. Хубаво интро. Направи обра първите ми 3-4 въпроса, без да има нужда да ги задам. Интересно ми стана за този фундамент, който казваш. Много силен фундамент за биткоин и за криптото, виждаш, който те е накарал да се задържи в индустрията. Как би го описал него? Да. Ами, значи, ако трябва да се фокусираме специално на биткоин, защото все пак това е най-голямото нещо, нали? Най-основното, най-консервативният актив, колкото може да се определи като консервативен. Всъщност той е много консервативен. Много консервативен актив. Бих казал по-консервативен от всякакви акции, компании, нали, стартъпи, в които някой може да инвестира. Но този фундамент не е лесен за забелязване от човек, който просто, нали, му казваше, нали, погледни тази възможност за инвестиция, защото биткоин като животно, като актив, той няма аналог в традиционния финансов свят. И съответно хората, които имат опит, нали, смятат се за успешни предприемачи, инвеститори, смятат се, че разбират финанси, инвестиции, много често нямат с какво да го сравнят и съответно е много трудно за тях да го оценят и да видят фундамента. Те се опитват да го сравняват с акции, опитват се да го сравняват с злато, с суровини, опитват се, нали, да намерят нещо подобно и, нали, да с компании, нали, с модели на оценка на компании. Но истината е, че той не е нито едно от тях. Той е ново животно. Нали? Имаше една много хубав статия или анализ на един от основателите на Blockchain Capital беше, който го беше сравнил като с животното птицечовка. Защото учените, когато го откриват това животно там миналия век по някое време, и те не могат да повярват, че това е истинско животно, защото нали, по никакъв начин не се вписва в как се казва, съществуващите животински семейства, видове и така нататък. Много странна комбинация от различни хем блечуко, хем птица, хем бозайник. И по същия начин аз гледам на биткоин, нали? Защото това комбинация, то има свойства присъщи на компании, присъщи на акции, присъщи на суровини. И това го прави труден за разбиране и за оценка, нали? Включително и за хората в индустрията. Нали? Все още няма някакъв консенсус за начин, по който се оценя този актив.
И сигурно, така, присещам се да допълна, че това го прави добра инвестиция, заради това, че е много неразбран. Нали, един от първите въпроси, когато аз си задавам, когато някой ми каже, че нещо е добра инвестиция, е кой не разбира това? Кой не го знае до момента? Ако всички го знаят, че дадено нещо е добра инвестиция, вероятно вече не е чак толкова добра. Да. Докато тук, за това, което казваш, наистина е много, много трудно разбираемо, тъй като не съществува такова животно до момента в естествения финансов свят. Абсолютно, да. А добре, да, какво е нуждата от него? Би ли е описал? Как би го писал ти това животно? Що съществува и какво променя? Какво добавя като стойност? Ами, нуждата каква е? Значи, то самия фундамент, защо е създаден биткоин? Има изключително много семантика и има. Значи, създаването на биткоин 2008 година е нещо, което ще влезе в историята за сигурност и ще се учи по същия начин, по който, нали, ние сме учили в училище за на Гутенберг изобретението за печат, нали, за първите печатни машини, за реформацията, която стартира през далечната 1500 коя година беше от Мартин Лутър. И всъщност, между другото, един факт, който аз относително наскоро научих и което обаче супер много, нали, някакси ме впечатлява и ме кара да мисля, нали, че това изобретение, нали, Сатоши Накамото, този създател или група от хора, които са го създали, те са имали много солиден план да го въведат това нещо. Нуждата, нали, е била очевидна. Нуждата каква е? Че ние нямаме пари, които изцяло ние да контролираме сами по себе си. Парите в днешно време те се контролират и се създават и се манипулират от централните банки, от държавите. Уж, нали, живеем в капитализъм, уж конкуренцията е нещо, което се стимулира, а всъщност най-големия монопол на най-голямата част от икономиката, финансите, нали, парите, то си е изцяло абсолютен монопол на държавата и на централните банки. И те спекулират с това безкрайно много пъти в историята. Затова и често хората през хикс години, през хикс десетилетия губят доверие в тези централни банки. Затова се случват провалите на малки и големи валути и изобщо се променя света. Но това, което исках да кажа, между другото, може би не чак толкова известно, мене впечатли, е, че всъщност биткоин, това е много стратегически създаден този актив. Те, нали, там кризата започва 2007-ма. Сатоши, нали, във форумите пише през 2007-ма, през 2008-ма, дискутира се, нали, потенциално някакво решение. 2008 август, ако не се лъжа, той регистрира bitcoin.org домейна, нали, където се публикува white paper-а. И на 31 октомври, точно 491 години след като Мартин Лутър тогава, нали, заковава тези негови 95 тези, които реално стартират реформацията, нали, които стартират отделянето на религията от държавата, нали, Сатоши точно тогава на този ден избира, нали, да публикува този white paper, което поне според мен, нали, сега може и да е случайност. Може да, но... само, извиня, ще прекъсна на секунда. Внимавай с микрофона някъде, се мисля, че нещо се удря или от време на време се случва някакви странични шумове. Да. Добре. А може около движението около мен. Ама да, добре. Ще ги прекратим шумовете. Да. Викаш, да, така, колко години това, след? 491, точно на същата дата, след като Мартин Лутър разпространява своите 95 тези, които всъщност какво прави той, нали, какво прави? Той разделя религията от държавата. Нали? Папството спира да бъде номер едно, спира да бъде институцията, която коли и беси, събира данъци, прави пътища, образование и така нататък. И, нали, се формира светската държава, която работи супер ефективно следващите столетия и спомага за напредъка на човечеството и на цивилизацията. И в същото време, нали,
последните... И тази система е работила страхотно. Няколко столетия човечеството е напреднало изключително много. Но напоследък този напредък започва да се забавя и започва да... Нали, това светско общество, в което живеем, това общество, където нали, все още парите и държавата са едно, започва да не е чак толкова ефективно. Например, нали, мисля, че много хора ще се съгласат, поне аз как се чувствам, нали, в нашето общество, в България, но то е идентично за почти всички държави по цял свят. Аз съм задължен да плащам данъци, нали, по сумати начини, и съм задължен да ползвам услуги, нали, които аз всъщност финансирам с тези данъци. И ти, и всички, нали, хора, които слушат това видео. Абсолютно всички всъщност, нали, в дадена държава. И в много случаи услугите, които получаваме, са услуги, които изобщо не ни харесват. Нали. В смисъл, много от нас не харесват образованието, което нали, публично в момента може нали, да достъпим за нашите деца, за себе си. Университети, начални училища, прогимназии, гимназии и така нататък. Виждаме в момента как се срива, нали, здравеопазването, т.е. здравната система, макар да е изключително финансирана, да отиват супер много пари, получаваме изключително некадърна услуга. И т.е. какво се получава? Нали? По същия начин, по който папството на времето е било много ефективно. В някакъв момент, нали, те почват да злоупотребяват, те почват да стават корумпирани, те почват, нали, да искат индулгенции. По същия начин и държавата, светската държава, някакси започва да губи своята ефективност. Далеч не е толкова ефективна, колкото да кажем в началото на миналия век. И хората като цяло им е се тая, затова и хората стават апатични към гласуване. Тук някои хора биха поспорили с теб. А ако гледаш от гледна точка на размера на държавата, си много прав и на нивото на регулациите, които се случват около бизнеса и около живота ни. Но има и едно друго нещо. Някакси технологиите толкова много напредват и бутат живота ти ни напред, че... Само един момент, извиня. Прекъсваме за секунда, да. Продължаваме за след малко прекъсване. Окей. Откъде да продължим? Държавата е станала прекалено голяма според теб, регулациите са прекалено много, ние нямаме избор и трябва да ги спазваме и трябва да сме един вид недоброволни клиенти на тази държава. В същото време аз бих казал, тръгнал да те прекъсвам да ти кажа, че някои хора биха поспорили, че светската държава не е ефективна, наблюдавайки технологичното ни развитие от последните 50-100 години, което е феноменално. Но те някакси съществуват паралелно тези две неща. Хем технологиите ни бутат здраво напред, хем държавата и нейните регулации стават една все по-тясна клетка, която задушават иновациите под всякакъв. Да, абсолютно, но технологиите не дърпат напред заради държавата. Нали? Окей, държавата създава фундамента, който, нали, да имаш някаква окей, бизнес среда. Но нито интернет, нито, нали, която идеят големите технологични компании и хората, които работят там, са успели заради държавата. Даже по-скоро са успели въпреки държавата. И, нали, много компании, като растат, се борят с държавните регулации. И просто държавата... Всъщност, в момента, аз това го осъзнах и 2018, като гледах, 17, гледах как бързо растеше криптото и то, нали, едно цената, но действително се случваха и някакви иновации. В момента продължават се случват иновации. Ами те се случват толкова бързо нещата в технологичния сектор, а в същото време хората, нали, които са, които взимат решенията за регулации, за закони, действат свръхмудно, супер бавно. То просто са тотално толкова са различни двата свята, че то няма как, нали, това да продължи някакси да е окей, да е здравословно. Просто ще има някакъв твърде голям дисонанс в някакъв момент. А отделно, че технологиите, нали, изключително интересен аргумент. Технологиите, да, те много подобряват света, много напредват, нали, развитието ни, правят живота ни по-добър,
по-ефтин до някъде, защото някои неща, примерно напоследък, са станали много ефтини за нас и достъпни за всеки. Всеки има телефон, нали? Преди 15-20 години един там първите телефони са били, нали, не знам, 2-3 хиляди долара, примерно, което са били страшно много пари тогава. И не си можел да правиш много с тях. А сега с всеки, нали, с един телефон в джоба си мога да прави чудеса, нали, да има достъп до всичко. И телефона струва 300 лева, нали. Примерно, това е много, много рязка промяна в качеството на живота и достъпа на хората. В същото време, нали, ако погледнеш пък, нали, това са неща, които правят живота ни по-лесен. Технологии, възможност да имаме достъп до информация, да пътуваме много по-ефтино. Но в същото време, нещата, които са базови за живот, като примерно цени на имоти, найми, къде живееш буквално, нали? И колко ти струва това да живееш, това като цена само расте нагоре. И реално ти, за да имаш базата, става все по-трудно за теб, нали? Като за теб говоря, най-вече, нали? Това е огромната група от хора, които са, нали, попадат в така наречените, нали, по-бедните слоеве и дори и средната класа, нали, до голяма степен. Тоест, става все по-трудно да имаш тези основни базови неща, все по-скъпо. Нали, затова хората гонят да получават повече пари, да работят повече. Непрекъснато се гонят някакви по-високи заплати, по-високи обороти. Въпреки напредъка, който технологиите ни дават, нали, и в същото време за мен идеята на тези технологии, нали, в крайна сметка трябва да е, че аз да имам повече време за себе си, аз да имам повече свобода. Нали, всеки от нас да има повече време, повече свобода и да прави това, което му се прави, а не да гони, да върти въртележката цял живот. Добре, сега от нещата, които ти избори, съгласен съм, че да, цената на имотите върви нагоре. И то защото имота се е превърнал в средство за съхранение на стойност, а не просто за употреба по най-стандартен начин. Но всичките останали неща като че ли върват надолу, спрямо нормалните доходи на човек. В момента минималната работна заплата е, ако не се лъжа, 650 лева. Средната за София е 1500. В момента човек трудно ще остане гладен или настудено, дори с много ниски доходи. Тоест, храната и енергията са най-основните ни потребности. Те спрямо нормалния доход стават все по-ниски, пак благодарение на технологията, не заради държавата, вероятно. Но мен ми се струва, че вървим в тази посок. Нали, да ставаме по-свободни и повече време, а вече забързването на начина на живот идва от съревнованието между нас. Живеем в един социум, където всеки иска да бъде по-нависоко в йерархията. И това някакси ни кара да бъдем непрекъснато активни. Поне това е моето обяснение. Но съм много съгласен с тебе за държавата, че там има проблем с свръхрегулации, които задушават иновацията, задушават бизнеса. Има свръх голямо потребление на държавни чиновници и неефективност на целия държавен апарат, който може да се оптимизира много с технология и софтуер, и тия хора реално да са в частния сектор и да произвеждат нещо смислено. И другото нещо, че парите са централно планирани. Ние още в училище вече е признато това нещо, че централното планиране на икономиката не работи и го имаме отличен опит през този 50 години комунизъм. Но въпреки това, освободили сме огромна част от секторите, но финансите, парите специално, не финансите, парите са изцяло централно планиран сектор, с централно планирана цена, лихвен процент, централно планирана обща парична маса и се чудим защо не работи, нали, цялото нещо. Някакси биткоин много добре идва в тази... И освен това е, че нещото е, че те пари днеска ги има, утре ги няма. Те са някакви такива цифрички, хартийки, които, нали, ние ги ползваме, само защото държавата ни е казала, че това се ползва. Но, примерно, ако утре, нали, нашия конкретен зрител, който ни гледа в момента, стане неудобен за някой, нали, за банката, държавата или нещо, като
ти не си направил как трябва, те му блокират банковата сметка и той е до там. От той може да има имоти, нали? Окей, имаш ги, хубаво, ма си направил нещо лошо, конфискуваме ти ги и до там. Не казвам, че това, нали, слава Богу, че ние не живеем вече в такива времена, където се случват такива неща. Или не живеем сега в такива времена. Но това са неща, които през 20 век са се случвали в почти цял свят, нали, в даден момент. И аз не виждам защо по никаква причина, нали, ние не смятаме, че такива неща не може да се случат отново. И това е нещо, което между другото, нали, една от причините, по които мен биткоин супер много ме привлече, че всъщност ти каквото и да имаш като актив, да имаш като актив, било то имот, било то пари в банка, било то, нали, някакви акции, инвестиции, такива работи, ти реално нищо от тези неща, ама реално не притежаваш и нямаш абсолютен контрол, нали, над него, по същия начин, по който аз, нали, притежавам този химикал, нали, в момента държайки го при мен си. И биткоин е първият такъв финансов актив, който ти златото. Имаш тотален контрол злато. Над... Да, физическото злато също, нали, разбира се, но то е супер ограничено от гледна точка, че смисъл, то е видимо, то е физическо, което е страхотно, нали, от гледна точка, че мога пипнеш и кажеш, а да, тук е. Обаче, ако трябва да го местиш, ако трябва да се разплащаш, ако трябва да го отделиш на единици, ако трябва да си плащаш на някой, който е на другия край на света с него, изобщо не е ефективно. И освен това, златото е доста, как да кажа, нещо, което можеш лесно да загубиш. Може лесно ти го откраднат, да те накарат, да ти го вземат и така нататък. С биткоин не е точно така. Нали? Биткоин е актив, нали, който е дигитален. Той има същите свойства, даже по-добри свойства като златото. От гледна точка, че, нали, златото има ограничен така да кажем, нали, има ограничен брой, ограничено количество. Нали. Но не е фиксирано ограничено. Нали. Не е просто как да кажем, не е лесно да се намери. Нали. Не мога да го намериш под път и над път. И затова е, нали, хората са го ползвали много време. Но в същото време, ако цената на златото върви нагоре, има стимул за миньори да го купаят, те по същия начин ще изкупаят супер много повече злато, по начина, по който когато цената на нефта се дигна, нали, преди 10 години и хората казаха, ама то нефта ще свърши, нали, всъщност се оказа, че с тези шистовите газови технологии изведнъж имаше супер много повече газ и нефт, отколкото мислехме, че има. Има и предвид, че златото много пъти в историята се е качвала цената толкова, че да има огромен стимул да се произвежда, но производството не надминава 2% от общото му количество. Може, ама в същото време и технологиите са напреднали експоненциално спрямо примерно 70-те или... Ами въпреки това, ние преживяхме 2011-та голям балон в цената на златото и производството му не се увеличи драстично, така че то да повлияе на спада. След това. Някакси от физическите материали в света остава най-трудно добивания по някакъв начин. Приемам. Така но съм съгласен, че е много... То не е практично за употреба. То може просто да съхрани стойност, но при всяка транзакция с него човек губи доста пари и е неудобно за съхранение и така има своите недостатъци. Докато биткоин и изобщо криптовалутите, но тук става въпрос вече за някакъв вид технологична грамотност, човек да може сам да ги съхранява и да поеме тази отговорност, защото тя не е малка. Много хора не се чувстват така технологично отговорни да могат да съхраняват големи суми за себе си под формата на криптовалута. Еми, сега то не е задължително, как да кажа. Има много услуги, които много лесно, нали, позволяват на човек да го... някой друг да му го съхранява и да му го съхранява по качествен начин. Нали. Има безброй продукти, компаниени, кастодиени, нали, Nexo, където аз вече 2 години и повече, нали, го градим. Фирмата също, нали, по същия начин. Ние държим криптото на нашите клиенти. И това работи страхотно за много хора. И е напълно окей, вариант. Въпросът е, че самата технология ти дава възможността, ако ти предпочитеш
стигнеш до този момент, който решиш, че това е нещо важно за тебе. Решиш, примерно, че ти си в, в смутни времена, в несигурни времена, в които се конфискува, в които има произвол, в които няма закони. Тогава ти имаш алтернатива. Ти имаш нова финансова система. Ти имаш, да, паралелна финансова система, която по никакъв начин не те затваря, както го прави настоящето. Да, можеш временно да се откажеш от това удобство да го, някой друг да го съхранява вместо теб и ти да го поемеш контрола и да си свърчиш работа или временно, или да се преместиш в друга държава, или каквото се налага в този момент, нали, да го защитиш просто сам. Да. Така, тази опция няма при другите активи, наистина. Собствеността върху имотите се пази от държавата по някакъв начин. И ние, нашия народ е преживявал неведнъж проблеми с това нещо, нали, в годините. Въпросът е сега, имаме ли основания да сме параноични днес, тук и сега, 2020 година? Тоест, айде, не паранични, силна дума, но така дефанзивни, да се притесняваме от това, че държим пари в банка, това, че притежаваме акции през брокер, това, че притежаваме имоти през държавния кадастър и регистър. Имаме ли основания да се притесняваме сега? Еми, според мен има абсолютно такива основания. А сега всеки си е по-параноичен или непараноичен. Аз по някой път съм малко по-параноичен за тези неща. Но, как да кажа, живеем в много интересни времена. Аз изпомням, като четах като малък в гимназията за Втората световна война, за голямата депресия, за Първата световна война, и сега хебаси, тези хора в интересни времена са живяли. Пък при нас, нали, от днеска за утре се тая. Нищо не се променя. Всичко ни е окей. Нещата върват напред. И за добро или за лошо, мен ми се струва, че ние навлизаме в някакви такива времена. Силно се надявам, нали, да не се стигне до войни. Но навлизаме в едни много непредсказуеми времена, където много неща за първи път се случват. За първи път, нали, в историята на човечеството толкова бързо ще започнат, нали, и те са започнали работните места на хора да стават ненужни и излишни. Нали, примерно до 5-10, максимум 15 години. Вероятно, от 10. И всички шофьори ще станат, нали, хора без работа. Съответно, те какво ще правят? Нали, какво занимание ще замислят? Как ще се преквалифицират толкова много хора, толкова бързо? Да, и преди, нали, технологиите са напредвали и хората са се преквалифицирали и имало нови възможности. Въпросът е, че в момента се случват тези промени с огромни темпове. Това е едно на ръка, нали, изключително бързото развитие, експоненциалното развитие на технологиите. Което експоненциално, нали, искам да подчертая, че е нещо, което дори, нали, всеки от нас не може да разбере всъщност колко е голямо. Защото ние, нали, естествено не мислим експоненциално, мислим линейно. Нали. Затова не можем да си представим, нали, хората, като видят, биткоин е бил, нали, на няколко долара преди 10 години и сега е на 10 хиляди. Хората не могат да се представят. И ако им кажеш, биткоина ще, нали, след 5 години ще струва един биткоин, нали, 1 милион долара, и хората ще кажат, не, това не може да стане, никога невъзможно. Защото не можеш да си представиш как може нещо толкова бързо да расте. Нали, не си го виждал в ежедневието си, нали, физически. Не го изпитваш. Нали. Освен технологиите, какво друго мислиш, че ни е голяма промяна в момента? Тази рамка, която Рей Далио описва, примерно, допада ли ти до някъде там с изместването на щатите като империя от Китай? Абсолютно, да. Новата, така, финалната парична политика, монетарна политика 3, която вече е съвсем различна от предишните, с все повече печатане на пари. Еми, да, в смисъл, това с печатането за мен е просто въпрос на време или да гръмне. Варианта е или гръмва това нещо и се стига до на някакъв крах, много неприятен за системата, или се стига до някакъв свят тип 1984, нали, където всички наши транзакции са контролирани и ние изцяло сме в системата и в
като цяло почти нямаме контрол на това, какво се случва. Това са двата варианта. И за мен е биткоин и криптовалутите и децентрализираните технологии са изхода извън, нали, от тези два варианта, защото и двата не са никак красиви. Окей, да сменим леко темата. Освен биткоин, какво друго ти е интересно в криптовалутите? Примерно, нали, най-големият тренд тази година са децентрализираните финанси. Имаш ли някакви наблюдения там? Интересни са също опитите на различни държави да издават техни дигитални валути. Да. Ами, те се случват супер много неща в тези пространства. Много са ми интересни и със сигурност ще имат огромно... ще имат огромни приложения и ще заменят, нали, вероятно някои от тези технологии, които се развиват, е много възможно да заменят изцяло съществуващите централизирани глобални структури. Не? Примерно някои хора казват Uniswap, която е най-голямата в момента децентрализирана борса, че ще замени NASDAQ, нали, като функция или идентична на нея технология. Защо? Защото тези технологии, те имат същата мощ като биткоин, от гледна точка, че всеки може да ги ползва, където и да е по света, без да иска разрешение от никой. Без да трябва да казва кой е, откъде е, какво е, откъде са му парите, как се казва. Имаш достъп до тези технологии и ги ползваш. В много случаи тези технологии просто работят. Точно като биткоин. Те просто работят 24/7, 365. Така че за мен е абсолютно съм убеден, че някои от тези технологии ще станат... ще изградат финансовите услуги изцяло. Колко бързо, нали, това не мога да кажа. Какво точно се изгради, също не мога да кажа, защото много неща се променят, нали, се провалят и са експериментални. Но това, което аз съм убеден на база на огромната активност, която виждам примерно в Ethereum мрежата, защото за мен, нали, най-интересните неща са Bitcoin и Ethereum. Там се случва най-голямото движение, най-голямата активност на програмисти, най-много капитали са съсредоточени, най-интелигентните хора са в тези мрежи. Така че макар никой според мен да не може да предскаже какво ще се случи, както през 2000-та година не мога да предскажеш, нали, че ще създаде Uber или Airbnb 2008 или 2010-та, това, което безапелационно може да се съгласиш, е, че ще се създадат огромни неща в Ethereum и лично за мен, примерно за това, нали, Ether като актив, който е двигател за цялата тая екосистема, нали, е една абсолютно инвестиция, която всеки трябва да има, нали, наред с биткоина. Включително Ethereum мрежата се дискутира като много от много правителства, които да изградат своите дигитални валути върху Ethereum. Мисля, че скоро беше излезнало за австралийското правителство или някое друго, което, нали, обмисля да пусне своята валута на Ethereum мрежата. Нали, отново нещо, което е изключително така позитивно за Ethereum екосистемата. Просто Ethereum има и Ethereum, и Bitcoin са толкова напред в мрежовия ефект, който са създали, че и магнита, който са сформирали от програмисти, които са в качествени хора интелект, който е събран там, че просто ще се случват страхотни неща и големи иновации там. Добре, а какви са заплахите според теб за тях? Така в най-общ план. Срещу биткоин и криптото. Да. При какви сценарии няма да успее? Ами най-голямата заплаха според мен е и същевременно най-малко вероятната е някакъв бък. Нещо, което технически да спре, нали, специално за биткоин, нещо, което технически да спре да работи. Нали.
аз не смятам, че извън някакъв технически такъв проблем, голям в биткоин мрежата, нещо друго може да го спре. Не смятам, че никакви забрани от щатите или Русия или от Европейския съюз или който ще, нали, Китай да забраня. Абсолютно това не може да го спре. А защо? Не може ли да има координирана забрана, да кажем, на ниво G20? Не, няма как да се спре от всички държави. Единственият начин да се спре е всички държави заедно по света да го направят едновременно. Това няма как да стане поради простата причина, че като го направят, в смисъл, чисто, нали, от гледна точка на теория на игрите, нали, има огромен стимул, когато много или всички го забранат, за тези, които не го забранат, а напротив го стимулират да го направят, защото тогава те, нали, ще привлекат супер много капитали, супер много хора и съответно не виждам това как може да стане, защото е толкова голям стимула за страни да приветстват тези технологии, че няма как, нали, всички да се стигне до консенсус между там 100-200 държави. Абсурдно ми се струва. Такива опити ще бъдат краткотрайни, може да имат някакъв ефект, но регулаторно аз не мисля, че мога да се спрат. Okay. А и то вече се вижда, между другото, ако погледнеш, вече Иран публично, нали, да, окей, не е най-готина, не е най-така държава, която се води с някакъв респект, но Иран, нали, официално вече започва да използват биткоин, за да си купуват и продават стоки, нали, с международни партньори, просто защото щатите ги спират да го правят през SWIFT мрежата и другите международни разплащателни средства. Но, понеже биткоин никой не може да ти позволи или забрани да го ползваш, те си го ползват. Вероятно има други държави, които вече, нали, си купуват биткоин по същия начин, по който компании започнаха да си купуват биткоини. Така че това, като се случи наяве, нали, като го обявят публично, е въпрос на време. Нали, да, в смисъл, моментално и другите ще кажат, те защо си го купили това нещо? Ще го прочитат, ще го научат. Нали? Това отнема време, както си говорихме и с теб преди разговора и в началото всъщност, че просто е трудно за разбиране, но в момента, в който инвестираш достатъчно време и я разбереш тази технология, ти разбираш, че тя не може да се спре и не може никаква забрана да не спре. Така че за биткоин, за мен, единствено и само технологичен бък мога да спре. За Ethereum, в общи линии, същият е казуса. Въпросът е, че там технологичните бъгове са повече, нали, като потенциал. Съответно е по-голям риска, просто защото е много по-сложна мрежа. Окей. Okay. 2017-та видяхме една нова голяма вълна на интерес към криптовалутите и на ниво употреба, и на ниво брой нови хора, които влизат, и съответно това се отразява на цената. И такива подобни цикли сякаш се повтарят в развитието. До момента така може да се идентифицират три подобни от 2010-та до сега. И сякаш сега сме така на гребена на поредния четвърти такъв цикъл. Да, абсолютно. Ако това е така, следващите две години, какво можем да очакваме според теб? Тия неща, които ти каза, може би повече различни държави, различни компании биха се интересували да притежават криптовалути като част от резервите си. Не толкова дори като бизнес, ами да държат част от резервите, финансовите си резерви там. Какво интересно може да се случи в следващите две години? Абсолютно. Аз съм убеден, нали, сега като казвам убеден, то никога не може да си 100% сигурен, но в момента, според мен, е и последните няколко месеца и все още едно от най-безрисковите времена, в които човек може да си купи, да започне да инвестира в биткоин, в етериум, с условието, че то си идва с малко повече технически риск, но биткоин е абсолютен no-brainer в момента се купува. Защо? Защото мрежата вече работи колко 11 години, без никакви технически проблеми, всеки ден става по-силна, а което е, т.е. технологическия риск е супер малък, този, който казах, че всъщност е единствения фундаментален риск. А в същото време,
В същото време има супер много маняци, нали, те наречените биткоин максималисти, които те живеят, дишат и биха продали, в смисъл биха останали без пукната пара, без дом, без жилище, само си запазят биткоина. Тоест има изключително, бих казал, дори някои хора са си фанатични, нали, биткоин маняци. Тоест имаме това ядро от хора, които я държат мрежата. Имаме ядрото, имаме техническата сигурност и вече почват, нали, нормалните, по-широката общност от хора да виждат стойност това и не само да виждат, а да го придобиват и да го купуват. Нали, компании го купуват. Вече първо, нали, август, MicroStrategy, нали, голяма публична американска компания, купи биткоин за почти $500 милиарда, което беше, мисля, че никой не го очакваше това в пространството и беше абсолютно вау. Нали, просто беше скандален ход, защото те казаха, той какво каза? Нали, cash is trash, нали, кеш е губища позиция, в който и да го държиш. Аз, нали, не искам да държа кеш. Инвеститорите не го харесват това. Какво мога да правя с $500 милиарда, които нямам как да инвестирам в момента в нещо адекватно? Не мога да отида да си купа лесно имоти за $500 милиарда. Не мога да си купа, нали, активи, акции за $500 милиарда. Те така или иначе акциите са на all time high, така че не искам да си ги купувам, защото те са балони с overvalued. Защото хората не инвестират в тях заради тяхната фундаментална стойност, а хората инвестират за да си съхранят, нали, стойността. Защо хората инвестират в Amazon, Google и така нататък? Не защото те вярват, че Amazon и Google ще продължи да расте супер много. Има такъв сегмент от хора, които го правят, но супер много хора инвестират в тях просто защото са най-големите компании и знаят, че ако си държат кеша, е губеща позиция. И той казва, такава голяма сума може... нали, той си минава през, препоръчва на всеки, който не е слушал интервютата на Майкъл Сейлър да ги слуша, но той обяснява в детайли своя мислителен процес, по който той стига до заключението, че биткоин е единствения актив, който той може да фърли тези пари там и да ги забрави за 100 години напред. Та той го направи и след това излезна Square, нали, вече друга много уважавана компания, публична в щатите, и не просто, че казаха, ние също си купуваме биткоин и си продаваме доларите, а казаха, нали, пуснаха един наръчник, стъпка по стъпка, как други публични компании да си го купят. Джак Дорси, нали, който е основателя и CEO на изпълнителен директор на Square, е изключително уважаван човек в щатите. Може би един от най-уважаваните изпълнителни директори в щатите. Нали, мисля, че моето очакване е, че след като човек от такъв калибър прави тази стъпка и пускат този наръчник, един вид публично, за мен е просто въпрос на време това да чуем момента, в който Apple, в който Google, в който другите публични компании ще излеят, ще кажат, ние направихме също. И тъй като го направят, нали, то е домино. Ще го направи един, ще го направи втори, ще го направи трети, ще се бутне доминото, ще почнат най-сетне, сега като минем $20,000 до месец-два, ще почнат всички да говорят за него и не знам, върха просто може да е много по-висок, колкото дори ние си го представяме. Абсолютно, да. Има много, много място за растеж. От преди два дена мисля, че излезе този Стенли Дръкенмюър, един от така най-легендарните инвеститори, живи изобщо в момента. Работил с Сорос дълги години, 30 години по 30% възвръщаемо се правил, което е нечувано и невиждано. Да. И той самия дори вика, аз съм динозавър, обаче почвам да загрявам вече за биткоин и за това, че младите хора и тези технологичните пари в щатите го възприемат като добър съхранител на стойност и казва, и аз, нали, загрявам, че това наистина е валидно и вече има позиция и той. Нали, това е поредният такъв висок профил индивид, който е вътре. Абсолютно. Ти самия спомена, компаниите постепенно ще навлизат, сами хедж фондове различни биха навлизали, хедж фондовете ще запават тези суверенните фондове на различни държави, те пък ще запават евентуално централни банки и така доминото върви здраво. Дано видим подобно развитие в рамките на този цикъл, аз съм силно оптимист, че да, в рамките на следващите две години ще видим такова развитие.
което ще доведе и до значително покачване и на цена, и на интерес, и на медийно внимание, и на, и за съжаление, и на, на така анти-крипто, анти-биткоин нагласи от страна на правителствата. И да видим, тогава ще бъде голяма борба, но, но все още е рано. Не сме стигнали до там. Още минава под радара. За мен това, което чат-пат ме притеснява, е точно всъщност, защото то твърде много на, на, нагоре, ако вземе, че ще тръгне. От една страна хубаво, от друга страна тази огромна дислокация на капитали, която може да се получи, нали, може да задейства много други негативни процеси в обществото, икономически, социални, което е притеснително. Нали? Окей, хората, които са инвестирали, може изведнъж да имат доста повече капитали, но в крайна сметка то капитал, какво значение има, ако ти не живееш в здраво общество и в, в някаква сигурна и адекватна среда. Така че, честно казвам, понякога ми се иска да не се случат толкова бързо нещата. Просто света, в който живеем, просто се опасявам, че света, в който живеем, е толкова взаимосвързан. Реално мога да се гледа на биткоин като абсолютна лотария, първата лотария в света, нали, до някъде, защото за повечето хора е такова нещо и гледат го, която е достъпна за абсолютно всички по цял свят. И всеки, който има горе-долу е свързан с банковата мрежа, по света може да влезне в това нещо и да си купи. И индивид, а вече и фондове, и всякакви, нали, институционални играчи, инфраструктурата е на 10 пъти по-високо ниво, отколкото беше 2017. От всякъде можеш да си купиш криптовалути. А кой е най-добрият начин човек да се възползва от малко към такива по-практични, по-бързи въпроси ще минем? Как изобщо човек да подходи и да се възползва от знаеки тая информация? Какво трябва да направи? Средният човек, който може да ни слуша в момента. Средният човек, аз лично бих посъветвал всеки, който има някакви пари заделени. Сега, нивото, нали, естествено много зависи от профила на човека, годините и така нататък, но абсолютно всеки трябва да има експозиция към биткоин. Абсолютно всеки. Няма оправдание, няма причина, по която да нямаш някаква експозиция. А просто, независимо колко знаеш или не знаеш, всеки трябва да отиде най-малко на Кракен, да си купи, нали, това е най-уважаваната от мен борса, така бих казал надежната борса, да си купи биткоин и да си да има някаква експозиция. Сега вече до какво ниво, това е много индивидуален въпрос и до какво ниво всеки човек ще може по-добре да реши, като се образова. Така че моят съвет е всеки да си купи, да отиде веднага да си купи за $100 биткоин поне, защото като има някаква инвестиция, дори и супер малка, той ще има интерес да научи повече и да следи. Така че, моят съвет, купува си биткоин за минимум $100 и започва да чете, да слуша всички твои интервюта, всички видеа, да задава въпроси, коментари отдолу под видеата. Нали, ако не е всеки, който говори английски, пък там вече, нали, съдържание колкото искаш, да почне да се образува, защото колко повече се образува от хората, толкова повече, нали, сами ще почне да се ориентират и да разбират. Добре, а ако човек има малко пари, малко спестявания в момента, изкушаването му е обикновено да не си купи 0,000 нещо биткоина, а да си купи нещо друго, нещо цяло, ако може. Това така капан ли е или какво би посъветвал хората да направят тогава? Това е много аматьорска грешка, нали? В смисъл, как да кажа, аматьорска грешка, типа, нали, зависи, пак, много е строго индивидуално и какво гони човек. Нали, има много неща, които са ефтини, може да си купиш едно цяло нещо и може да направиш добра възвръщаемост, но, как да кажа, това спекулации и търговики, и инвестициики, това е съвсем друга тема, която, нали, тук ние изобщо не говорим и не обсъждаме. Биткоин, хората трябва да инвестират в него, защото той е най-качественият и доказан криптоактив. Преди да инвестирате в каквото и да е друго нещо, трябва да разберете, нали, биткоин, защо той има стойност и защо се повече хора го купуват, включително такива уважавани инвеститори, като тези, които споменахме. И няма значение дали имате 0,01 биткоина, нали, естествено, ако имаш един е по-добре, но в смисъл това цифрата няма никакво значение. Нали, важно е актива.
Какво седи зад него? Да, да, ами хората искат да купат нещо за $1, което да стигне до 16 000, а не да купат нещо за 16 000, което да стигне до 50. По същия начин, по който човек, нали, би предпочел $100 вместо 1 трилиона зимбабвийски, нали, долара. Просто абсолютно. По същия начин трябва да се разсъждава и тук. Числото е абстракция. То няма никаква... Окей, освен Kraken, би ли препоръчал някои други по-лесни платформи за така, за средния потребител? Coinbase... Crypto.com, примерно, или Binance, или през Nexo, не знам дали може да се купува. Nexo все още не можеш, може скоро. Но той на този етап ние не оперираме в България, така, понеже тук, нали, предполагам, че повечето аудитория е все пак България. Mm-hmm. За хората, които са в чужбина, нали, и имат такъв интерес, в Nexo също ще бъде възможно това от началото на година. Така е планирано в момента. Но Kraken, защото действително аз имам най-голямо доверие за нея. Сега второто най-добро място може би е Coinbase, и то може би е най-простото място, най-елементарното място, където си купиш криптовалута и, нали, сравнимо, може би на подобен статус сигурно. Coinbase номер едно, нали, от към простота, Kraken просто, да. Okay. Все пак те са и банка вече. Нали? Да. Kraken имат банков лиценз от няколко месеца, така че тях... В Щатите, нали? Не в Европа. Да, да, в Щатите беше. Окей. Okay. Ако можеш е така да обядваш с някой крипто човек от общността световната и да го разпиташ някакви неща, кой би си избрал? Може би... Може би с Джеси Пауъл, който е основателя на Kraken. Но, да. Окей. Джеси Пауъл, бих казал. Окей. А откъде черпиш инвестиционна информация или криптоинформация? Сайтове, бюлетини, Twitter или от хора различни? Twitter, The Block. Да, абонирам съм за различни бюлетини. Един от така доста качествените, който е добро място за всякакви хора да се научат. То зависи на какъв етап си, нали? Ако те първа започваш... Не, за теб става въпрос. Да, за мен на Twitter... Ти къде намираш стойност? Twitter, The Block... От бюлетините кой ти допада най-ново? От бюлетините съм абониран за Bankless. Доста интересно съдържание правят... и обогатяващо за мен. Окей. Okay. Okay. И последно, преди да приключим, една много важна тема. Ти издаваш книгата Стандартът Биткоин, The Bitcoin Standard, да, на Сайфедин Намус на български език. Доколкото разбрах, очакваш да излезне до края на средата на декември, дори. Да, надявам се. Взима ако повече информация за нея. Къде могат хората, има ли сайт, къде да я търсят хората, би била страхотен коледен подарък също. Да, да, съгласен. Ами, да, реших, че тая книга абсолютно трябва да имам. Преди малко повече от година я изслушах в Audible и в момент, първо, че аз се обогатих страшно много, като я четах, като я слушах и осъзнах, че просто беше страхотно четиво, защото тя е страхотна за всеки, който те първо навлиза в индустрията, нали? Няма, не иска да се обременява с сложни термини, с абстракции. Тя си влиза за човека, който разбира акции, който разбира пари и който е с отворено съзнание, за да научи как са се развивали парите през историята на човечеството и защо биткоин може би са най-добрите пари, които сме измисляли. Прочетах тази книга и не ти казах, трябва да я има на български. Исках също така да я дам на хора, които не говорят, нали, английски или не го говорят свободно, за да споделя
нали, моето вълнение, ентусиазъм, който изпитвам към криптосвета и конкретно към биткоин. И затова реших да го случа това нещо. И така, преди колко, някъде, тая година в началото някъде придобих правата. Имах удоволствието да работя с един страхотен преводач, който свърши така голямата и качествената работа. И се надявам, действително, до декември месец да е готова. Ще бъде налична на bitcoinstandard.bg. Ще бъде сайта, нали, както е самото име на книгата. Okay. Все още този сайт не е активен, нали, докато записваме това видео, но ще направим някакво бързо просто сайтче. Иначе все още не може да се заяви, но можем да оставим примерно под това видео някаква Google форма, където хора, които имат интерес да попълнят. Супер, да. Ако ми дадеш линк, ще я пуснем. И в момента, в който е готово, нали, те ще са първите, които ще знаят. Браво за инициативата. За мен това е една от, може би, най-добрата книга за интро към биткоин и към този свят на криптовалутите, която половината книга реално се обяснява за това какво са парите, какъв е проблема на паричната система, златото, среброто, и чак втората половина започва отдалече да обяснява за биткоин. Супер. Автора е много готин образ. Аз имах така щастието да говоря с него в Бейрут преди 2-3 години. Много хубаво впечатление ми направи. Специфичен е малко на някои теми. Ами, краен е доста, но е свършил страхотна работа в особено първата половина на книгата, в която обяснява самия бекграунд, защо има нужда от тия криптовалути. Много вдъхновяващо. Абсолютно. На мен страшно много ми хареса и много се радвам, че ще има на български. Аз бих раздал на доста хора, така че се радвам, като излезе. Ами, това са въпросите от мен. Ако нещо ти се сещаш важно, което сме забравили да обсъдим? Ами, не. Нямам нещо конкретно. Това, което действително приветствам и от сърце, нали, причината, по която реших да направя книгата, е защото, как кажа, аз действително вярвам, че биткоин, криптовалутите променят света по начин, по който ще стане много рязко, много изведнъж. И всеки е задължен, няма оправдание, всеки, който гледа това видео, особено, що ме стигнал до тук, е задължен да има някаква експозиция към този клас активи и да се интересува и да се образова. Просто възможностите са много големи, както за, нали, печалба, възвръщаемост, но по-важното е просто за да си от правилната страна на барикадата, когато започват да се случват големите проблеми, промени. Така че инвестирайте своето време в образование, слушайте тези видеа и дързайте. Супер! Благодаря ти много, Георги Манолов. За мен беше удоволствие, а пък ако на вас нещо ви е любопитно, интересно, искате да споделите, много ще се радвам в коментарите на видеото. Чао за сега!